основните проблеми в здравеопазването у нас на този етап? Основните проблеми и у нас, и в цяла Европа, според мен, са липсата на медицински кадри, особено неравномерното разпределение на кадрите в границите на една страна, в България е доста отчетливо, при което младите имат по-малък интерес към медицината, тъй като се увеличава работния товар и стресът. Един от основните проблеми в здравеопазването мога да определя наличието на една здравноосигурителна каса. Монопола на тази здравноосигурителна каса естествено лишава хората от възможност да решат къде да инвестират, т.е. в собственото си здраве. И също така липсата на тази конкуренция, ако мога да я нарека, създава предпоставки за липса и на стимул за развитие на касата. Аз ще ви дам един пример. Като отидете в един магазин, когато имате ограничен избор от стоки, вие сте задължени да ги закупите тези стоки, защото имате нужда от тях и те са от първа необходимост за хранене, за туалетни грижи и така нататък. И като няма друг магазин, от който да си закупите тези неща, много сложно се случват нещата и разчитаме само на това, с което разполагаме. Това е проблем, който е в България или според теб е част от европейски проблем? Това е проблем конкретно в България. Има много европейски държави, които дават пример с наличието на много здравноосигурителни каси, където здравеопазването е на много по-високо ниво и може да вземем пример от тях, за да променим нещата и при нас. Бих извел на преден план основно недостига на медицински кадри, който се усеща все повече в последните години. И осезаемото недофинансиране от страна на държавата, което постоянно се тръби по медиите и реално съществува такъв проблем и аз смятам, че това е посоката, в която трябва да вървим да извършваме някакъв тип реформа. Другият много голям проблем е, че в различни лечебни заведения, в здравни институции и асоциации се назначават на ръководни позиции много некомпетентни хора. Това също трябва да се промени. Трябва да има подбор на кадри по такъв начин, че тези хора да са запознати с работата, която ще вършат и със самата сфера, в която ще трябва да работят, за да може да има максимална ефективност от работата, която се върши. Каква ще бъде Европа през 2050-та във вашата област, в здравеопазването? Естествено, представям си едно развитие на технологиите, което няма как да не засегне медицинските технологии. И това да дава възможност на нас, лекарите, а и не само на нас, за превенция на здравето, за лечение на некорабилни до момента заболявания. Представям си една широка здравна информация. Представям си нашите специалисти да бъдат едни от водещите и предпочитаните. И си представям една политика, която да бъде насочена, доколкото е възможно, в полза на развитието на обществото. Повече средства за финансиране на здравеопазването и до голяма степен осигуряване на места за специализация в привлекателни локации, където студентите и младите лекари съответно могат да се развиват и да се учат на най-новите нововведения в медицината. Така че да са в крак с съвременната медицина и да могат да помагат най-ефективно на бъдещите пациенти. Сферата на медицината в последните години наистина много развитие наблюдаваме. Те са повечето в технологична насока. Безспорно развитието на човечеството върви в тази посока и може би през 2050-та ще ни лекуват роботи, софтуери, системи, а не лекари. Вероятно е бедна фантазия да си представя възможности, които предстоят, но наистина аз съм оптимист за бъдещото развитие на медицината и нови технологии и за това, че все повече си животи ще спасяват и ще се повишава продължителност на живота. Каква Европа искаш да живееш ти тогава? Определено искам да живея в Европа, която е обединена и се грижи за проблемите си. Искам да живея в Европа, в която имам чувството, че мога да променя нещата. Европа, в която хората вярват в себе си, самата Европа вярва в себе си и в това, което прави и може би малко повече смелост да се подобрят нещата.
в атмосферата на последните политически събития, както и настихващата пандемия от COVID-19. Единственият отговор на този въпрос, как виждам Европа, как бих искала да я виждам през 2050-та, е, че искам да живея в една мирна, здрава и свободна Европа. Нищо друго няма значение.